Да кажем, че имаме четириъгълник и имаме два диагонала през четириъгълника. Това е един от тях. И след това имаме другия диагонал. И този четириъгълник има височина h. Следователно това разстояние тук е h. И той има ширина v. Това, което искаме да покажем в настоящото видео е, че всички четири триъгълника имат еднаква площ. Сега, веднага след като го погледнете, може да ви изглежда логично и очевидно, че този триъгълник долу ще има същата площ като този най-горен триъгълник, както и този, нещо като обърнат надолу триъгълник. Тези да имат същата площ, това може да бъде логично и очевидно. Те имат еднакви размери на основата, тази ширина, и те имат еднаква височина, защото това разстояние ето тук е точно половината от височината на четириъгълника. Те са симетрични. Те са еднакви триъгълници. Имат еднакви пропорции. Сега вероятно е еднакво очевидно, че този триъгълник отляво има същата площ като този вдясно. Това вероятно е еднакво видно. Това, което не е видно, е, че тези ъгли на оранжевите триъгълници имат същата площ като тези синьо-зелени триъгълници. И точно това ще покажем тук. Следователно всичко, което трябва да направим, е наистина да изчислим площите на различните триъгълници. Хайде да направим оранжевите триъгълници първо. И преди да го направим, само да си припомним каква е площта на триъгълника. Площта на триъгълника е равна на 1/2 по основата на триъгълника по височината на триъгълника. Това е само основна геометрия. Да намерим площта на оранжевия триъгълник. Това ще е 1/2 по основата. Следователно, основата на оранжевия триъгълник е това разстояние точно тук. Това е V. Следователно, 1/2 по V. Искам да направя това в друг цвят. Цвета, в който написах V-то. Сега, каква е височината тук? Е, ние вече говорихме за нея. Тя е точно половината от височината на четириъгълника. Следователно, по 1/2 по височината на четириъгълника. Колко ще е това? Имаме 1/2 по 1/2 е 1/4 по ширината на височината. Следователно, площта на този триъгълник е 1/4 височина по ширина. Също и този. Точно еднакво доказателство. Имат еднаква площ. Сега каква е площта на тези зелени или тези синьо-зелени триъгълници? Е, още веднъж ще направя това в зелен цвят. Площта е равна на 1/2 от основата. Следователно, тези приятели са обърнати на страна. Най-добрата основа, за която се сещам, е това разстояние точно тук. Или ако погледнете този триъгълник, това е това разстояние тук. То е височината на четириъгълника. Така че сега се занимаваме с основата, в този случай е височината на четириъгълника. Височината сега ще бъде кое? Тези триъгълници са обърнати на страни, така че какво е това разстояние тук? Е, то е точно половината на това разстояние тук. Ние минаваме точно половината разстояние тук. Тази точка тук е точно по средата между тези две страни и по средата между онези две страни. Така че това разстояние тук е 1/2 от ширината. Или височината на тези странични триъгълници са 1/2 от ширината. Малко объркващо. Основата е равна на височината на четириъгълника, височината е равна на 1/2 от ширината. Но ако вие направите сметките, площа е 1/2 пъти по 1/2, което е 1/4 височината по ширината. Или просто напишете като 1/4 ширината по височината, което е точно същата площ. Та площа тук е 1/4 ширина по височината, което е същата площ, като на всеки от тези оранжеви триъгълници. И това е логично, защото всеки от тях е точно 1/4 от площта на правоъгълника. Надявам се, че сте се забавлявали.